много места по света използват рисуването като терапия. Успокоява духа, нервите и така нататък. Доста позитивизъм в живота на един човек, който е претърпял някакво такова происшествие. Ветерани от войната и катастрофи и каквото и да било. И аз така реших да опитам с рисуването. И аз да порисувам малко. Колко време се занимавате? Нямам спомен. Няколко години, 2-3 години може би. Гледах може би един от най-добрите руски учители по рисуване. И реших да опитам и аз. Какво рисувате? Какъв стил обичате? Всякакъв. Стига да ме грабне, тъй като възможността ми да излезе след природата, да наблюдавам и да рисувам е изключително ограничена. И затова свалям снимки от интернет, гледам снимката и така рисувам. Важното е да има енергия, да има някакъв позитив, поне аз това си намирам. Това си измислям, защото много от нещата не са така, както съм ги видял на снимката. Добавям, махам нещо. Трябва да има енергия, трябва да е нещо позитивно. Винаги търся позитивното. Може ли да ми кажете 2 думи само за вашата злополука? Да. На 36 години блъска кола, която се движи с около 100 км в час. И хвърля. Аз съм пешеходец, удрям в автомобила, натушавам скелета, кома. 14 години вече съм в това състояние. Какво си пожелавате за напред? Какво си пожелавам за напред? Пожелавам си да стана на крака и да се оправя. На този човек не може да се помогне и няма смисъл да се помага. Това, което правим всъщност ние, му даваме възможност. Това не е помощ. Това е възможност той да може да рисува, той да може да бъде в добра кондиция с семейството си, с работата си, с обществото. Така че нека в навечерието на Великден ние да бъдем малко по-добри, малко по-човечни, малко по-загрижени за ближния. Пожелавам на всички щастливи и светли великденски празници и нека доброто бъде с нас. Изключително съм щастлива, че тази изложба се прави в Медицинския университет Пловдив. Имах честта да срещна господин Асенов, пловдивския художник, на едно събитие преди около месец и половина и той ме порази с тази изкряща жизненост, която строи от голяма част от неговите картини. Тази особено богата палитра на багри, която създава определени емоционални състояния, може би в контраст с това, което е преживял, с тази лична драма и трагедия, която той успя да преодолее. И смятам, че днешната изложба, както и други, които той е правил, са едно тържество на неговия дух. Едно тържество на силната му воля да преодолява изпитанията, които живота му е поднесъл, да радва обществото със своето велико творчество, в което намираме различни настроения. Освен тази невероятна жизненост и багри от цветове, има и други картини, които говорят за една голяма и дълбока мъка и горест. Пожелавам го да бъде достатъчно силен, за да може да продължава да твори, открил своето призвание и да бъде оценен от обществото. А пък Медицински университет Пловдив, както и много пъти съм казвала, е длъжен не само да дава качествено обучение на студенти, докторанти и специализанти, не само да се развива в научно-изследователската дейност, но да проявява емпатия към такива творци и да дава възможност за такива социални дейности, като тази благотворителна изложба. Искам да подчертая и факта, че ако не беше декана на медицински факултет професор Генева, тази изложба нямаше да се реализира. Така че тя прегърна нашата инициатива и благодарение на нея ние сега сме тук, за да може да се насладим на творчеството на господин Асенов.